Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно. Този път от Джумейра в Дубай, недалеч от Абу Даби, където е следващото състезание от тази годишния шампионат във Формула 1. Първенството практически приключи. Себастиан Фетел и Ред Бул са шампиони, но все пак виждам, че доста различни теми продължават да ви вълнуват, свързани с представянето на Ред Бул, свързани най-вече с онова, което ни очаква през 2014 година. Първият въпрос, на който искам да се спра, е на Тодор Здравков, който ме пита защо Марк бързаше толкова много да си тръгне след Гран При на Индия по вредата в болида. Онова, което мога да ви разкажа, има още един въпрос, впрочем, за Марк Уебър, който е на Марин Велев, който пита защо толкова много повреди има по автомобила на Марк Уебър. В същото време при Себастиан Фетел няма никакви. Как общо взето можем да коментираме тази тема? Онова, което мога да ви разкажа от вчера, от пистата Яс Марина, е свързано с един много обстоятелствен, много интересен разговор с Марк Уебър, който е видимо изключително спокоен вече. Той гледа определено към 2014 година. Още през януари месец започва тестовете с Порше и анализирайки лично той всичко това, което се случи през последните месеци, през последните години в Red Bull, каза много, много интересни неща. При всички случаи, приказките за това, че вероятно има твърде много повреди в неговия автомобил, а не толкова много в колата на Фетел, и това се дължи на някаква умишлена работа от страна на отбора на Red Bull, са най-меко казано не съвсем коректни. Защото няма отбор във Формула 1, който да иска да загуби точки, който да иска да загуби позиция на един от двамата си пилоти в шампионата за сметка на другия. Да, окей, концентрацията върху успехите на Фетел, върху успеха на отбора при спечелването на шампионската титла бяха на лице. Но по никакъв начин в един автомобил не е поставена по-лоша техника, по-недостатъчно добре работещи елементи, отколкото в другия. Онова, което по-скоро бихме могли да търсим като някакво обяснение за това, защо колата на Марк е малко по-крехка от тази на Фетел, според мен се крие отново в различния начин на каране на двамата. Значи, самия Марк вчера много точно избираше думите, когато трябваше да опише своето собствено усещане в автомобила и това в каква посока се е развил автомобил през последните години. Той каза, че прозорецът, в който всеки пилот има различно усещане към колата, изключително тесен. И всеки иска да направи колата точно за своя стил на каране. Естествено, през последните няколко години приоритет при конструирането на автомобилите на Red Bull е вероятно стила на Себастиан Фетел, но Марк не го концентрира, не каза точно това. Смисъл каза, че той би искал да получи същата възможност, каквато е получил Фетел, като отново подчерта, че за него Фетел е изключителен пилот и че той в някаква степен е щастлив от целия си престой в отбора, независимо, че Фетел спечели много повече от него, че той беше един Герхард Бергер до Артон Сена в миналото. Все пак той постигна много успехи и е напълно наясно с всичко това, което се случи в тима през последните години. До някаква степен много меки, много интересни бяха неговите думи, че би искал вероятно автомобила все пак да влиза в неговия прозорец на удобство на управлението малко повече през годините, но това не се е случило. Всичко вече е зад гърба му. И ако затворя въпроса с темата за повредите в автомобила на Марк, смятам, че действително по-различния стил на каране на двамата. Примерно Нико Росберг вчера след обяд ми обясни изключително подробно разликата в работата на двата типа гуми. Тези, които бяха преди Унгария и тези, които са в момента. Страшно интересни подробности за управлението, за това, че с новите гуми предницата става много трудна за управление. В същото време задните гуми са много по-плътни, много по-малко се износват и се търсят различни компромиси. И в тази посока, ако помислим малко дали карането на Марк да натоварва малко повече техниката на Red Bull от това на Себастиан Фетел, бихме могли да търсим някакво обяснение, някакви причини за това, защо при него има малко повече повреди. Трябва да се отбележи още нещо, обаче, пак в тази тема.
Фетел работи изключително много през последните месеци дори върху свикването си, върху управлението на колата с всичко това, което тя има. След Япония той беше заминал за Милтън Кинс, където да работи пак в симулатора, за да свикне точно с това подаване на газ, с всичките тези дребни детайли, които пък изваждат 100% от възможностите на автомобила. Много интересна е темата, наистина. Смятам, че хората, които внимателно наблюдават спорта, трябва да си дават сметка за това, че минимални разлики в удобството на пилота водят до десети от секундата преднина. И просто има разлика в стила на управление на двамата, но Фетел продължава да се развива. Значи самия Адриан Ньюи обясни как последните месеци с последните разработки, които той има за обдухване на дифузиора, за забавянето с тези милисекунди, за които говорихме в предишните ни срещи, Фетел е тренирал още и още и още, примерно леко чукване на гъста тогава, когато влиза в завоя, още малко чукване на гъста, когато започва да излиза от завоя. И това е в хармония с техниката. При Марк няма това развитие. Той самия вече нормално тръгва в нова посока на своята кариера и не е ходил да тренира тези елементи. Мисля, че действително не бива да се концентрираме върху нещата по един негативен начин, а по-скоро да се търси обяснението за успеха в труда, в усилието, което влага всеки един от пилотите. Още въпроси на Марин Велев, които вече ни прехвърлят към 2014 година. Гледайки последното видео, той ме пита дали при положение, че предното крило ще стане по-тясно, че ще има изменения в аеродинамиката, слизането на носа надолу, дали всичко това няма да доведе до една прекомерна нестабилност на предната ос. Да, вероятно ще има промени в управлението на автомобила като начин на каране от страна на пилотите. С нощи на пистата край Абу-Даби имаше много дълги разговори за това, че пилотите отново ще трябва да свикват да карат колите си по нов начин, че трябва пак да има промени в стила им на управление спрямо новите елементи в техниката, спрямо дългото използване на системите за генериране на енергия и какво ли не. Тъй, че ще е много интересно. Що се отнася до това, дали самата предна ос ще стане по-нестабилна, смятам, че едва ли ще се намерят начини, с които по-тясното предно крило, примерно с по-изправени елементи, да се потърси същите нива на притискане, каквито има в момента. Естествено, пак всичко много ще зависи от гумите. Трябва да отбележи и това, че ще има абсолютно регламентирано разпределение на масите между предната и задната ос, т.е. няма да може да се играе с изместване на центъра на тежестта напред и назад и по тук да се търси някакъв начин, по който да се променят балансите в управление на автомобила. Интересен въпрос, но пак се връщам. Трудно бих си представил, че ще се загуби управляемост. Ще се намери начин с настройки, с промени в твърдостта на окачването, на работата на спирачките да се стабилизира предната част. Още един въпрос. Защо Ферари промениха философията на колите си през последните няколко сезона и направиха своя нос по-висок в сравнение с автомобилите от 2001-2008 година? Значи, повдигането на носовете в последните години в Формула 1 бе свързано с работата на дифузиора. Малко странно звучи, но е факт. Просто стремежа в настоящия формат на Формула 1 е да се генерира максимално много въздух под пода на автомобила, който да се ускори до възможно най-висока степен, защото при ускоряването на въздуха налягането му пада. По този начин се създава ефект на притискане на автомобила към пистата. И това, което се търсеше в последните няколко години във Формула 1, беше максимално количество въздух, което да се вкара под пода на автомобила. Не знам дали всички си спомнят, Макларан само до преди година, година и половина, използваха едно допълнително крило под носа. Ние писахме специален материал в списанието по тази тема. Специален допълнителен елемент крило под носа, който генерираше притискане директно около краката на автомобила. И Макларен се отказа от тази концепция, изчисти максимално цялата структура между двете колела под краката на пилота, за да вкара въздух към
пода на автомобила и там да го използва за притискане, което естествено се комбинираше с изгорелите газове, запечатването на дифузиора и всичко останало. Така че Ферари нямаха избор в тази посока. Трябваше и те да тръгнат по начин, по който би им дал най-добрите резултати в момента. Затварям до тук тази серия от въпроси. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро в следващото видео. Благодаря за вниманието. Yeah!